изготвя този файл, който може би някои от вас вече се пазят, да не са набили така за цигара да си следят. Тази лекция ще бъде на тема Компис, вашия триизмерен десктоп и ще бъде снята с моята демонстрация на модела, за която бях обещал, просто нямаше как да се даде резултат. Но пък зарано чухме лекцията от страна на господин Свилен Масов, която беше доста така информационна тема на телевизия. И да започнем с тази лекция за Компис и за Мандрила. Ще изнасяме двама човека в този път. Аз ще работя по информационната част относно Мандрила, нововведенията с версия Мандрила 2008.0. Човекът, който ще ми партнира и ще показва Компис, всичките му ефекти и така нататък, това е Весела Върбанов. Заповядайте. Първоначално да кажа, машината, на която експериментираме, е една много група, който е с инсталирана Мандрила лампа. Мандрила идва в три разновидности. Първата разновидност е Мандрила лампа, която може да дойде с сканер, може да дойде с тон, зависи как искате да си изтеглите. Втората разновидност, значи при Мандрила лампа, идват разни драйвери, които са с затворен код. Втората разновидност, това е Мандрила 2008, която идва в пак две разновидности, 3264 битова. Не знам, лично аз не препоръчва 64 битова, тъжно си има доста благодаря си някъде. Трудно да държа някакви комерциални предпадни софтуери. Защото не идва с тези комерциални драйвери на NVIDIA, на ATI, флашове и така нататък. Има и един рекс вариант, който е с комерциален софтуер. Не толкова комерциален, колкото затворен, тук може да намерите, просто не сте си седите към диск. Мандрила 2008 с PowerPoint. Ще включва всичко, което включва Free и One, заедно с допълнителен софтуер. Така ли беше? Да. Просто така собственическия софтуер, както и да някой просто. Друго, с какво идва Мандрила 2008, идва с KDE-PC, идва с Node 2.20, с kernel 2.6.22, който не е последния, но лично аз ползвам софтуера, ползвам пак 22. С GC4.2, с Compis Fusion, Office 2.2.1. Това са така основните неща, с които идва Мандрила 2008. Това друго ново нещо, което може да забележите преди 2008 е новата миграция към XDG меню. Тоест менюто не е така, както изглеждаше преди. Подредени са по абсолютно различен начин в програмите с този път. 54 права от архивица на 2008. Вече може да разчитаме. Значи, предлагат се
ефекти, желиране, прозорци, така наречения ефект на Куба, който ще видим после, експозе, подобно на човек, който ще демонстрира такава възможност, защото предвиждането е дължи. Какво за предвиждането? Имате ли лицензия за това? Това е виртуализацията, която използва хардверните разширения на процесорите, за да пуска немодифицирани клас операционни системи. И това точно това е най-трудната за виртуализиране в случая с малко скоро време беше най-трудната за виртуализиране на операционна система от SIM. Освен, че могат да се отпускат големи услуги, могат да се отпускат и още доста други операционни системи. След пак нямаше възможност да го демонстрирам това, защото не всички процесори имат тази хардверна възможност. Това е един Linux, който пак е виртуализиран, само че виртуализацията в случая не е пълна виртуализация с хардверна поддръжка, а така наречената паравиртуализация, която ядрото на операционната система е модифицирано и тя разбира то, съзнава, че всъщност работи за виртуална машина. Както виждате, това става за OpenSUSE. Ядрото, версията на ядрото 64-битова с SMPC. И като цяло повечето ги бързо спомагат на тези, които също не бяха разбрани. За настройка на ефектите в комплекс. Microsoft не заслужава да се похвали, че и то безплатно. Моля? Това е 052. Аз не използвам Cuba. Cuba за въртен, използвам Discord. Евентуално за ще ми някакъв
Тук само да вметна на един човек, който в момента на идея там доверие се осветна, когато обещава да види тези ефекти и те по-обстойно. Баца ще прави само на идеи. Обещах, удържа се поръжден.
Относно Мандела, значи, трябва да бъде честен, това е първата институция, с която съм се занимавал сега. Съответно, започнала със сигурност. Старото време имаше така Мандела 5.3, т.е. Мандрей беше. Имах една интелска карта, Intel 740, която просто не се поддържаш някаква. Единствено Мандела караха някакво поддържа. Трябва да се влюби в предистро, обаче един недостатък, който винаги не може да фаниш така, да се модифицираш, да работиш просто както искаш. Всичко става лесно, с цъкане с мишката, но за първо път, така са привържени са на компилиране на софтуер, на кернери и така нататък, може би няма важно. Но за начинаещ потребител е една от двете години, според мен. Другата въпрос, за която говори колега. Значи да се крипиш това търсене на крипа, още какви ефекти трябва Otis
Il forte di fare giocare, malco milionario.